Лято на 1918. Генерал Луи Франше д'Еспере планира 3 удара по Солунския фронт. Главният удар е върху платото Добро поле, за да бъде извадена България от войната. Гърция вече е във войната от 17 юни 1917. Моралът на българските войници пада заради глад и умора. На 14 септември в 7 часа започва барабанният обстрел. 566 оръдия и авиация на Антантата удрят 2-та тракийска и 3-та балканска дивизия от състава на 11-та германска армия. Отбраната е тънка и зле укрепена. На 15 септември в 5 часа и 30 минути 1-2 френска и 17-та колониална дивизия, подкрепени от сръбски части, атакуват Сокол, Добро поле и Кравица. Резултатът е пробив в най-слабото място на фронта. Картечно гнездо на скалистата висота спира вълните. Подпоручик Стратия Мазгалов и още 12 души държат огън до последен патрон, после с гранати и ножове. По свидетелство на редник Димо Нехтянов, френски огнепръскач изгаря защитниците живи. Източници – Стефан Тошев, полк Дазманов. Вечерта на 15 септември участъкът на 1-8 бригада пада. Командването на 2 дивизия нарежда отстъпление към 2 позиция. В 3 наклонена черта 2 бригада боевете край връх Шейновец са особено ожесточени, а загубите тежки и за двете страни. На 16 септември 2-та позиция е пробита въпреки контраудари с малобройни части. Армейска група Шолц не успява да нанесе решаващ контраудар. Напредването е предпазливо, но стратегическият коридор на север се отваря. След пробива фронтът се разпада. На 27 септември избухва Радомирският метеж. Райко Даскалов провъзгласява република и насочва части към София, но привладая са спрени от лоялистите и германската 217-та дивизия. На 29 септември в Солун България подписва примирие. Подписват генерал Луи Франше д'Еспере и българската делегация, генерал Иван Луков, Андрей Ляпчев и Симеон Радев. Следват демобилизация, Ньойският договор и тежки териториални загуби.